Добре, сега съм при втория дънжън и Боян е до мен. Този път не сме в група. Здравейте. Да, и сега ще го минаваме. Да. Само ти. Сега съм лидер, затова трябва да им кажа да тръгват. Go! Genius. Yes, убий най-дървнище. Oh, fuck. Трябва да ми прави демидж. Убийте обсидиан само към боса едно. Да, това е добра идея. Защото всички май са. Почти всички са добри. Той е танка. Не са толкова трудни. Не, никой не казва, че са трудни. В началото, нали сам да ги минеш? Сам да ги минеш, очевидно, че са трудни. Не, можеш да ги минеш като си донейтър. Сигурно. Донейтър паладин. Хем се хилва, хем прави някакъв демидж. Паладин е най-добрият клас за соло дънжъни. Рейдове също. Защото и танк и хилър става. В смисъл, Warrior също може. Има регенерейшн. Оставаш, че не мога да промени. Бяха ти дали един гаден ефект. Не можеш да използваш оръжието. И по тая логика не можеш да се използваш. Които искат оръжия. Да. Притесни се. Гадничка. Реших, че съм с владицата. Да, бе. Ние сме майстор готвачи с Филип в Лоно. Не, в Лоно не сме обаче в Ремонста. Аз съм майстор готвач в Лоно и в Ремонста. Охо. И аз така. Не, в Лоно... Почти. Махнал си някаква магия. Бекстеп. Да, видях. Чудих се коя магия съм си махнал. Тая Edge изглежда готино. Edge of Agony. Как се казва? Да, Edge of Agony. Но беше там. Ето на второто. Не съм го видял. Да. Това беше втория дънжън. И... да. Я вижда ли има някой, който е такъв? Който може да го... Уби! Имаш квест! Не искам. Защото ми помогнаха да мина дънжъна. Нищо. Това е готини хора. Ако те нападнат? Хубаво. Да ме нападат. Убий го. Убий Фупа. Фупа стана невидим. Добре, това беше за второто клипче. Доста по-кратко от първото. Да, приятна работа.